Ама моја спосредна да дестинација и на хуйна на врте 4 дена ќе ги искараме там да. Ема просто да е хуйна на място. Това е въпроса. Yes. Да. Много съм щастлив. Много сладка победа беше, защото беше доминантна. Да, да се беше смазваш. Нещо такава убиваща. Рибари, това беше най-лесната ви победа до сега. Направо издухахте жатварите от арената. Борислав, вие имате ли танц на победата? Не. Ние имаме песен на победата. Чудо може да удари, ако иска. Не. Кой дава тон за тази песен? Ние сме рибари! Няма стой за нас! Някой пия ли въобще или не можах да разбера? Да, знам, ама... Това беше неуважително, между другото. Да, това беше неуважително, ние винаги ги слушаме. Винаги сме ви изслушвали. Дори когато ви се налага да ние чували тази песен, бе. Някой пия ли въобще или не можах да разбера? И аз това сте чули, чувах някакви шумове. Но всички... Не, аз съм виво, той Тошко се прави, че не чува някой всеки път, когато не му изнася да чува. А на него кога му изнася да чува? Тошко е човекът, който най-много в тези игри говори за спортсменство, за чест и така нататък. И в последния месец е човекът, който най-малко го показва. Паднал си хубаво, паднал си, бихме ви с огромна предина. Признай си го веднъж, нищо няма да стане. Даже ще изглеждаш по-добре в очите на хората, отколкото да се оправдаш като момиче. Рибари, вие прекъснахте серията от победи на противника и продължавате да държите рекорда от 8 поредни победи в Игри на волята. Вие спечелихте последната битка за територия. Борислав, кое е първото нещо, което ще направиш в резиденцията? Мисля, че ще скоча в басейна и после ще ходя да хапна нещо. Сега изкъпи се преди твоя брат. Що? То повече няма друг да влиза в този басейн, освен нас, така или иначе. Ще влиза, ще влиза. Не се знай. После дома и ние. Та ще ни фърват на ръката всичките, аз ти кам. Борислав! Май, доста ги е яд, че загубиха. Почти не пуках, няма проблем. Не, имахме нужда от това. Даже ми се е 10 кефал, да ви кажа честно. Тодор, ти Борислав ли се казваш? Не, казвам. Поредно не е уважение. Трябва да има уважение тук. В момента говоря с Борислав. Аз тук малко тия словесни атаки. Рибари, победата е ваша. Резиденцията е ваша. Ключът е ваш. Какво чакате? Рибари! Територията ви очаква. Мерси. Що така е наложително? Ти очакваш ли нещо повече от този човек, извинявай? Това беше най-тъпото от всичко се за мене, да пеят през нас. Абе, всички други коментари ще кажеш спортна зала, но това беше точно... Абе, едва ли някой ги е чул? Яд! Яд и наложение, брат. Това е седено, брат, на химна на България, некой да ми пусне другия химн. Нали се ищеше... Това е крайно неуважение. Дори в футболните срещи, химните, наричате отбори си изчакват един друг. Имаме повече хора вече в отбора, всички срещу Тодор, но те вече явно заявяват своето членство. Показват и членската карта на арената. Жатвари, сега вече я втасахте. Другата седмица е големият финал, а вие ще живеете като диваци край дивата река. Със сигурност ще озвереете. Но не знам дали това ще ви помогне на арената. Или ще се изядете един друг. Дивата река ви очаква. Всеки път, когато се връщаме на реката, после имаме много тежка седмица. Силно се надявам да счупим този кръг и тази седмица да не ходим на съвет. Но наистина статистиката говори друго. Надявам се да не се повтори. Пак си ги издем, бе. На 5 ракива съм, пак си ги издем. Чакаме финалите само. Финалите чакаме. Ау! Ей, това са рибарите, ето! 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 Ще ги издем! Това, че сме двете тук, мен много ми пречи. Хващай си чоколата и си тръгвай. Аз просто си казвам край, приемам, че нямам семейство. По-добре да ви разделим вас двете. Нещата изведнъж се засилиха много бързо. Искам срещу Ванчето да се падна. Искаш ли? Ти сега дразниш с мнението. Това е последната капитанска битка. И внимание! Загубилият днес отпада от Игри на волята. С гилотината, човек. Правилно разбит.
Откри новия Сусърт Лучия и се наслади на неподражаемия Сусърт вкус. Мога да страдам или мога да взема Грипекс, защото Грипекс Макс 2 таблетки и Грипекс Макс сашета съдържат максимална доза на трите активи.